Ус, здравейте, аз съм Георги Дойчев и се готвих за среща по правилата на WFKO, която ще се състои в курортен комплекс Камчия, България. Тренирам Кьокушин от 2001 година. Първи дан съм. Моите постижения в Кьокушин са първо място на първенството на Япония и трети места от световни европейски първенства. Моят съперник е Виктор Беляев от Русия, много добър състезател. Мисля, че ще се получи много добра среща. Част от моята подготовка протече в град Варна под ръководството на сенсей Захари Дамянов, абсолютен световен шампион. Също съм благодарен на Българска карате Кьокушин федерация за възможността да участвам на тази среща. За WFKO мога да кажа, че правилата ми харесват поради причината, че изцяло се доближават до професионалните и като цяло за първи път ще участвам по този правилник. Успех!